Парцелът се намира на улица Капитане в Стати Винаров номер 9, в близост до площад Дунав и летния театър, а от триетажната сграда се вижда река Дунав и румънския бряг. Помещенията са в добро състояние и доскоро са използвани от персонала на задлъжняла към републиканския бюджет фирма. В сградата има и бомбоубежище, което е изградено през 1945 година и е било поддържано до 90-те години на миналия век от гражданска защита. След 54-та тя се превръща в управление на строително-монтажния комбинат, като остава такава до постояването на новата сграда на комбината в центъра на града. След това, разбира се, става част на собственост. В нея са работили около 115 човека, има такива работни места, и за тях е било предвидено още с постояването на сградата в началото на студената война с което е бетонно на два етажа, Иначе сградата има 24 стаи. На ние е правен значителен, стабилен, хубав основен ремонт с външно и вътрешно измазване преди две години. Предложенията за участие в търга трябва да се подават в офиса на НАП в Русия от 9 до 17.30 часа всеки ден до 16 септември. Самият търг с тайно надаване е на 20 септември от 11 часа в русенския офис на приходната агенция, а началната тръжна цена е 800 000 лева. Депозитът за участие е 160 000 лева.